Въпрос зададен под едно от нашите видеа. Здравейте, аз съм собственик на Audi A7 C7 2015 година с скоростна кутия S-Tronic. Наскоро бях в сервис и забелязах отдолу, че има течно масло от картера. И съм сигурен, че е от скоростната кутия, защото като превключва на директна има леко чукане. Попитах няколко сервиза, дори в Audi, там ми отговориха, че било нормално. Бихте ли ме посъветвали какво трябва да направи? Това, което мога да ви посъветвам, е да се обърнете към човек, който е наясно с този тип скоростни кутии и тяхното поведение. При нас има такъв човек, който е изключително компетентен. Знае какви са разликите между различните, включително софтуерни версии в тези скоростни кутии, какви са разликите в поведението при различните двигатели. Така че най-доброто нещо, което може да направите, е да потърсите компетентно мнение, защото много често симптоми, които правят впечатление на собствениците на автомобилите, реално не са проблем с автомобила или с скоростната кутия. Така че това е моят съвет. Иначе, без да видим автомобила и да изтестваме, за да разберем какво се случва, не мога да кажа нещо повече. Задавайте, ако имате повече въпроси под нашите видеа и ще се стремим да ви отговарям.